е 20 август. Цената на биткоин е била тогава 11 000. И аз съм сигурен, че моите първи зрители на Доброто крипто и българският крипто канал, които са закупили биткоин на 11 000 долара, аз съм сигурен, че са съгласни да делим печалбите. Нали? Ще делим ли? Братска дялба. Става ли да делим? Айде делим печалбите. Навите ли сте? Ай, всеки, който гледа Доброто крипто редовно, инвестира в криптовалути и не удря лайка, защото 180 човека гледат, пък 97 лайка, това не е нормално. Та всеки, който инвестира в крипто и гледа Доброто крипто редовно и е инвестирал заради мене, ще делим ли печалбите? Абсолютно също го момента, само се правя. Но мислям беше, че просто някакви хора, дето имат impermanent loss, купили тука и тука се чувстват прецакани и почват вече едно по-малния човек, заради я закупих човек и сега се чувствам много прецакан човек, сега какво ще правим? Ти аз знам човек, но ще си кръста, това ще правим. Защото хората закупили и тука, защото през цялото време аз казах подценени сме, хората закупили и тука. В момента аз съм абсолютно за да продадат и да делим печалбите. Ще делим ли? Айде да разделим печалбите, хора, навите ли сте? Абсолютно също го, не търся никакви пари от вас. Абсолютно се базикам. Просто мислям беше, че много има двоен стандарт. Като са на загуба хората, търсят отговорност от друг. Като са на печалба, че е гений съм. Хуч, купих биткоин, че е много